защото би стигнало и към ГЕРБ, разбира се. Аз не искам политически картел и хората от реформаторски блок също не го искат. Така че за нас това е абсолютно ясно. Изключително важна тема от седмицата и не само от седмицата. Ето и поради казахте, че може до края на годината да загубим някои милиарди. Госпожа Деница Златанова, вице-премиер и министър на правосъдието, обаче изобщо не репликира, като каза, че който говори такива неща, къде е истината? Първо, аз желая успех на това правителство, специално на премиер Орешарски, защото тези пари са достатъчно повод, който ние да се намесим в тази тема, да не оставим някой друг да свърши работата. Ето какво се оказва. В официалните данни на Министерството на финансите за изпълнение на оперативните програми към 30 септември се вижда, че нивото на изплатените суми на бенефициентите, както и допълнителното финансиране от Европейската комисия, не повече от 47,5%. Тоест има над 52%, което стига на над 4,9 милиарда евро, като остава. Средствата, които могат да се изплащат, те се изплащат по една определена формула. Годината, примерно 2007, плюс 2 години още, значи парите, които трябва, второто месече на 2007, трябва да се изплатят парите